Здравейте хора, аз съм Антони Бос и днес правя ревю на сервера на Kudus. И сега, нали, добре дошли в Мега PvP България. Регистър парола, логин парола. Сега, инфото. Да идем на инфо. Спаунер на парасета, enchanting table, crafting, evil. Не говорих вместо мене, молята. Хостър е Kudus, Owner съм аз. Ютубър админ е SonicBG едно. Той е тук. И това черното тъгъч. Админ е танк 1-1. Забравях на името му е нещо танк. И ако му е грешно, модератор е Махмуд 89. Малко бързам, защото не ми позволява да снимам такива големи клипчета. Затова. Сега, но тук скачате и си биете. Warp, list, Warp and дали? Аз съм там. И това е Last Dance. Имаме и джъмпа на енда. Сега. Warplist. Това е XP само. Защото някой рестартнахме света и сме на друг свят. XP. На XP сме. Да, тук що са избили ендърмените и няма. Да. И нали тук си падат и си вземате XP и перлички. Това. Лист. Сега хъга. Не, елате на лак хъга. Така, да, нещо се е бъгнало тук. И нали, вие сте 24 на човека. По 6 в капсулка, като падате долу. По 6. Нали, това си е Hunger Games, сега не правим от нас. Моп арена. На лаг моп арена. Така, този плагин е бъгнат и само опнатите могат да го ползват. Но спокойно ще го оправим. Да няма притеснения. Да, моп арената е това. Пущаме вини мобове. Ау, фак, ще питаме купче. Наградата ви е Diamond Set с Protection 4 и на бутушите има Protection 4. Да, има Protection 4 нечупливост, а на бутушите има Protection 4 нечупливост и плавно падане 4. И сега последния лан е така, това е гиганта. Ние ги призваме, това е нещо като евент. Така, и тук падате и да. Чупим честове, пъгнем XP. Знаете как е процедурата. Сега, задължително трябва да се самоубиете. Служете там един ендър чест. Самоубиването, защото спокойно оставите си нещата в ендър честа. Ще телепортнем до нас в обикновения свят, защото има един бъг. Чакай сет.
Така и да. И смятам да свършваме. Чакай. Соник е лаве. И да, и до скоро.